Привет, разкош! Време е за седмичния Ленорман разклад за периода от 3 до 9 август. В него ще погледнем каква е енергия, какво предстои за тебе ден по ден и съвета на картите към теб. А сега нека чуем шепота на картите. Понеделник показва ден на завършване и освобождаване. Възможно е да приключиш разговор, ситуация или вътрешен процес, който от известно време тежи върху теб. Това не е ден на загуба, а на освобождаване от нещо, което вече е изпълнило своята роля. Ако през последните дни си усещал напрежение или си отлагал важно решение, сега може да почувстваш и яснота и желание да сложиш точка. Денят е подходящ да оставиш зад гърба си стари емоции, разочарования или отношение, което повече не ти носи спокойствие. Съвет на картата. Не се страхувай да затвориш една врата. Само така ще направиш място за нещо по-добро. Вторник показва ден, в който интуицията ще бъде най-силният ти съветник. Възможно е да усетиш, че зад определени думи или ситуации има нещо повече, отколкото се вижда на пръв поглед. Денят е подходящ за наблюдение, анализ и спокойно вземане на решения. Ако очакваш отговор или развитие по важен въпрос, не прибързвай. Някои неща все още не са напълно изяснени и скоро ще получиш липсващата информация. Съвет на картата. Довери се на вътрешния си усет. Не всичко, което виждаш, е цялата истина. Сряда носи движение, промяна и развитие. Възможно е да получиш новина, покана или да се отвори възможност, която да те накара да погледнеш напред с повече увереност. Това е ден, в който застоя започва да се раздвижва. Ако има тема, която дълго време не е мърдала, сега картите показват първите признаци за промяна. Съвет на картата. Не се страхувай от промяната. Тя идва, за да отвори нови възможности пред теб. Четвъртък е ден на активност, срещи, разговори и движение напред. Възможно е да уредиш важни задачи, да получиш добри новини и да направиш крачка към нещо, което отдавна планираш. Енергията на деня подкрепя инициативността. Прощавай за думата. Колкото повече действаш, толкова по-добри резултати може да постигнеш. Съвет на картата. Не отлагай. Днес е денят, в който действията ще донесат резултат. Тук имам дежавю от предния седмичен Ленорман разклад. Тогава същия мъж се падна или в ден събота, или в ден петък, както сега. Не, по-скоро в събота се падна. Но в случая тук е петък. Петък поставя акцент върху важен мъж или върху мъжка енергия, решителност, действие, авторитет и поемане на инициатива. За някой това може да е конкретен човек, който ще окаже влияние върху деня, а за други необходимостта сами да бъдат по-уверени в решенията си. Възможни са важни разговори, срещи или развитие на ситуация, свързана с мъж. Съвет на картата. Бъди уверен в себе си и не се страхувай ясно да заявиш позицията си. Събота носи по-емоционална и интуитивна енергия. Денят е подходящ за почивка, размисъл и обръщане към собствените чувства. Възможно е да осъзнаеш нещо важно за себе си или за човека, който е до теб. Не е изключено някоя стара тема отново да изплува, но този път ще имаш възможност да я погледнеш по съвсем различен начин. Съвет на картата. Не пренебрегвай чувствата си. Те ще ти покажат правилната
посока. Неделя е ден за равносметка, вътрешно успокоение и дълбоки осъзнавания. Кладенецът говори за мъдрост, натрупан опит и отговори, които вече се намират вътре в теб. Деня е подходящ да се отдръпнеш от шума, да останеш насаме със себе си и да си дадеш време да чуеш собствените си мисли. Именно тогава могат да се появят най-важните прозрения. Съвет на картата. Всички отговори, които търсиш, вече са в теб. Нужно е само да си позволиш да ги чуеш. Седмицата започва с освобождение от старото и постепенно преминава към движение, нови възможности и по-ясна посока. В средата на периода ще има повече динамика, срещи и развитие. А към края картите насочват към вътрешно успокоение, равносметка и важни осъзнавания. Това е седмица, в която ще имаш възможност да затвориш една глава, да направиш крачка напред и да поставиш основите на нещо по-добро. Не бързай, но и не пропускай възможностите, които ще се поставят пред теб. Пусни това, което вече не ти служи, защото точно така освобождаваш място за онова, което истински е предназначено за теб. Пожелавам ти една хубава, щастлива, усмихната, положително заредена седмица и нещата да се подреждат така, както искаш ти. Благодаря ти, че отново беше с мен и с шепот от карти. Днес по-късно през деня очаквай и любовния оракул за седмицата. Хубав и успешен ден от мен!